Аз се движа трудно, защото се прекарам и се получава някаква контракция, но тук всичко ми се отдела. Да, това прави. Един час. Там има ли? Туалетна, освен това, ти ще останеш вътре, аз ще изляза, ще се правя колата, ще се отворя. Защо да такова? Защо се водим по студена кола? А тя може ли да прави? Не, може ли да запали след като седяла на вълна и тук гаража седи ключа? Може да запали. Колко? Идвам. А колко време ако седи не може да запалиш? Не мисля, че А защо в гаража седи с ключа? защото това облегчава мотора. Тя не че няма да запали. Да, аз мисля, че няма да запали. Но тази Отивай да кола, ми казваш. но тази кола в моноход няма да запали. Отивай да ми казваш. Плаща ли?